Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Услыши, Боже, Спасителю наш, упование всех всех землищных и Твои народи. Милостив, буди владико всех наших, и помилуй ми. Милостив, бойче любец Бог и си. Тебе слава славя, Отцу и Сину и Святому Духу, и присно во веки веков. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Святейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвенно пречистия, препорочная Софийская Матерь, преподобники Богоновский Отец наш, Святейшего Отца нашего Неофита, Патриарха Богарского, Господи сохрани на многое лето, на многое лето, на многое лето, святейший Владыко. молитвенно святого Владыки нашего, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Аминь. Ваше Святейшество, благословение и честно името Господне. С изпълнени с радост сърца, братството на Рилската Ставропигялна Света обитель ви приветстваме с добре дошъл на вашето първосветителско първо посещение като новоизбран архипастир на Българската православна църква. Намираме се под покрова на Божията майка, чийто храм се намираме днес, и под покрова на небесния покровител на Рилската света обител и на целият български народ. Сърдечно ви приветствам още веднъж с молитвено благопожелание за дългогодишно успешно святителство на Народната ни православна църква, да имате в молитвите си винаги братство на Светата обител, нейните служители и служители, които ежедневно също отправят молитви към Всевишния за вашето здраве, за вашето мъдро просветителско управление. Благословете Светата обител, многоболният народ, всички гости и туристи, които днес посрещат вашето святейшество. Добре дошъл. Благодаря, Ваше Пресвещенство.